Ние с вас ще се потопим в Словото. И аз много си мисля така, и докато хвалиме Бога, мисля си това Слово, което слушаме, много бих искал то да се имплантира в нас и да го и да ражда плод. Става много бавно, виждам, че много пъти влиза, чуваме и нищо не се променя. И това ме натъжава, както в мен, така и в мнозина други. Виждам това нещо и не ми се иска това Слово да бъде просто така приятна песен за ушите ни, обаче да не дава плод. Не, искам да дава плод, много плод. И се моля за това, и за това ще продължим да го четем, да го слушаме, защото Словото има огромна сила. И това Слово, много интересно, как ние си представяме Божието Слово. Знаем, че чрез вяра разбираме, че световете са сътворени, създадени с Божието Слово. Някои изопачават това Слово и казват, ние разбираме, че с вяра Бог е създал света. Не, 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 не. Бог не е създал световете с вяра. Той ги създаде с Слово. Така че да не се заблуждаваме и да си мислим, че вярата е някаква личност или нещо си, което ние може да използваме. Е така да си тикаме нещата, където ни хареса. Не, с вяра ние разбираме, че Бог със Слово създаде световете. И се питам, какво е това Слово? Понякога не се иска Бог да говори с глас като човек. Да каже, Лили, така казва Господ. Или Людмиле, така казва Господ. И така, нали, в Библията го четем, това нещо на пророците. Бог открива и им говори. Ами, как е говорил Бог и как е изрекал Слово преди да има материя? Нали, Словото всъщност е един звук. Словото са трептения, които ние улавяме и разчленяваме и разбираме какво Бог не иска да ни каже. Ами, преди да има материя, какъв звук е имало? Какво е това Слово? Ами, Словото е нематериално. Словото просто е нематериално. И Бог говори непрекъснато. А не искаме да чуем някакъв глас само. Даже и чрез глас не говори. Даже не изпраща хора, които да ни говорят от Негово име. И пак не го чуваме. Но Той непрекъснато говори, изпраща Слово. И затова и писателят на Псалми казва, ден на ден изявява знание, нощ на нощ. Без говорене, без думи. Информацията се предава ден на ден, непрекъснато във времето и в пространството, без да се каже една дума, се предава информация. Една част от тази информация е химична в нашия ДНК код, друга няма никакво материално изражение. Та толкова е скъпоценно Божието Слово. Просто трябва да го разберем и да го чуем. И тук, на всичкото отгоре, Словото се облече в плът и стана още по-разбираемо за нас, за да може да го чуем, да го разберем и да промени нашия живот. И затова ние го изследваме, защото то е скъпоценно за нас. Така че ще четем сега от 18 глава на Евангелието според Матей едно боговдъхновено слово, което Бог изпраща до нас и то има силата да променя живот, да спасява и да обогатява. Невероятно слово. Преди да ви го прочета, си мислих, аз като пътувам до тук и се наглеждам на всекакви изстъпления и отклонения от нормалното. И си викам, абе хора, ние нямаме ли една обща основа? Няма ли някакви закони, в които ние да се впишем и да правим нещо заедно с една цел? Ми ще се изтрепеме тук. И си мислих за това, че напоследък скуба бурени от нашата ливада и много бурени, братче, много бурени, много нещо. И откривам обаче, че като го хвана бурена, преди рових надълбоко да хвана корена и така го из... Сега открих, че ако хвана всички листа заедно и започна да го дърпам нежно и после по-малко нежно, и накрая излиза бурена. Излиза е такъв дебел корен. Обаче забелязах и още нещо. Ако не хвана всички листа, ами едно по едно или две по две, три по три, почва да се късат и не мога да го извада. Трябва да хвана всички листа и заедно да ги дръпна.
Иначе се късат и стават. Нали, веднага може да си спомните за стария български Кан, който е учил своите ученици и се оказа, че не е само той, как пръчките заедно не могат да се щупат. Една по една се чупат. И затова си викам, не може ли ние като християни, като имаме една обща истина, да стъпим на тая истина? Ами ние ще се изповедем един друг с някакви си наши измислени истини, които откъде ги смукваме, не знам. И все не стъпваме на тая истина, която е обща истина, която е стабилна, тежка и непоклатима. И слизаме на много ниско ниво. А Бог иска да ни качи там, където влияем на този свят, където променяме този свят с нашето поведение, което е далече по-велико от дай си ми, какво беше, парцалките, насти кукличките. Така че, затова изследваме това слово. Искам много се моля да бъдем едно, както и Христос се моли. И така, четем от 12 стих на 18 глава на Евангелието според Матей. Няколко параграфа, малко дълго слово, но ще минем през него, надявам се, имаме достатъчно време. Как ви се вижда, ако някой човек има 100 овце и една от тях се заблуди, но остава ли 99-те и не отива ли по хълмовете да търси заблудилата се? И като я намери, истина ви казвам, той се радва за нея повече, отколкото за 99-те не заблудили се. Също така, не е по волята на вашия отец, който е на небесата, да загине нито един от тези малките. Ще спра за момент до тук и ще направя един паралел. Искам да направя един паралел с Евангелието според Лука. Някак си много близки по идея и значение са тези две глави. Тази глава, специално 12 стих, и Евангелието според Лука, 15 глава. В Евангелието на Лука, 15 глава, Христос разказва три притчи, които са идентични с тази първата притча. Но тук имаме две притчи, които едната изглежда много идентична с Лука, последната, която още не съм прочел, сякаш се различава много, но при едно по-внимателно прочитане е много близка с третата притча от Лука. Кои са притчите в Лука? Първата притча е за изгубената овца, точно както тук. Втората притча е за изгубената драхма. Една жена губи драхмата си. За нас това не говори кой знае колко много, обаче това е доста така явно голяма част от нейния имот. Голяма част от имота. И тя полага огромно старание да помете цялата къща. И вижте колко е полезно човек да си загуби драхмата. Така си изчиства цялата къща, помита цялата къща и накрая разбира къде е. Намира я, вика приятелките и ги черпи кафе. И не е нужно да си губите драхмата, за да поканите приятелките си на кафе и жените да се съберат на кафе. Но тя се радва и казва, ела, намерих си драхмата. Ура! Много се радвам. И последната притча, тя е шедьовър, върху който са нарисувани страшно много картини. Една от най-великите картини, рисувани върху тая трета притча, е на Рембрандт, Завръщането на блудния син. Много, много велика картина, много красива, как той си го е представил. Тази притча ни разказва цялата история, за която Христос говори тук, в тая част от Евангелието според Матей. И мен ми се иска да се умеем да ги съчетаем всички тези хубави притчи. В притчата за овцата, както започнахме, и във всички останали, има един основен акцент. И то е огромната радост в небето за това, че един грешник се кае. Огромна радост. Тук ние сме склонни да отидем и да кажем, ето пастира трябва да търси овците. Значи загубените овци, пастира е виновен, ако не ги търси. Истината обаче е, че тук Бог търси овците. Аз, знаете ли колко овци съм търсил? Толкова овци съм търсил, дет не мога да си представите. И като я намериш тази овца, не мога да я върнеш. Не ще да се връща. Значи, ние нямаме силата да връщаме, да взимаме овци и да имаме влияние върху човешкия живот. Даже аз, да ви кажа честно,
Вчера си говорихме с Стефан. Стефан, е тук ли си? Тук е Стефчо, добре. Проверявам. Дали е той? Дойде ли точно на време? Естествено. Имаме си с него закачка. За какво говорих? И подскажете. Да, за това, че си говорихме с теб, че говорих. Читваме на време. За овцата. За това, че овцата... говорихме за това. Сега ще ви кажа. За това, че трябва да се променяме. И не мога да се променим. Не мога да се променя. Аз опитвам да се променя, голямо напълване, за да се променя, и установявам, че аз не мога да се променя. Аз обаче променям другите. Бог ме употребява много да ги променям. Изкарам ги из нерви веднага. Който иска да дойде да опита веднага, ще го приложа на него. Не. И другите не мога да променя. Този, който променя, е самия Бог. Той ни оформя. И имаше един период дълъг в живота ми, в който си мислих, че ние сме сътворени, бам, той ни прави така от кал, нали? Вече направил ни е, предава живота от майка на син, на дъщеря и така създал ни е, сложил ни е и ни наблюдава. Истината е, че той твори върху нас всеки ден. Той ни оформя всеки ден. Всеки ден той оформя нашия характер, нашето тяло. Той работи върху нас и ни променя. Той ни променя. Така че, тук е скобата, която отворих за това, че пастирът трябва да ходи да търси овцата и да я върне, къде с тояга, къде с морков или с нещо друго. Не става. Ние не можем да променим никого. Бог е който търси. Той, който търси, и той намира. И той променя. Ние сме негови инструменти. Ако благоволи да ни използва, чудесно, добре дошъл, но той, който ни търси. И вижте, една от красивите поуки, овцата очевидно се е заблудила. Загубила се. Тя е сбъркала. И може би заслужава наказание. И трябва да бъде наказана, защото как така овцата ще търчи на където и видят очите? Не. Бой обратно в стадото. Или, щом се е заблудила, да я ядат вълците. Повече не се занимавам с тази овца. И знаете ли на какво ми прилича това? Това ми прилича на нашите реакции. Когато някой ни обиди, когато някой ни нагруби, нарани, ние си казваме, повече с този човек не искам да имам нищо общо. Чао. До тука беше. Искам да се отърва от него. Не. Красивото при Бога е, че той не се притеснява, не се обижда. Той обича. И отива да търси тази овца. Той отива да намери овцата, която се е загубила. И тук в загубване може да вкараме всякакви видове загубване. Огорчена, раздразнена, изкушена, препъната. Хиляди причини за това тя да бъде отклонена. И вместо той да каже, аз те каних тук, носите на ръце, по ли не, дам ти да едеш, ти така се държи с мене, повече не искам те виждам, край, вратата на царството е затворена за тебе. Не. Извинете, той отива и я търси, докато я намира. И искам да ви насърча. Ако си мислите, че Господ ви е забравил, че Господ ви е сърдит, че сте направили нещо, което е непростимо, ако вие си поискате прошка, няма непростим грях, освен този, за който ние не си искаме прошка. Амин. Бог ни обича и ни търси. Не се отказва от нас. Никога няма да се откаже от нас. Никога. И ни кани. Ако сме се объркали, заблудили, паднали, ела и се върни при него и го прегърни, защото той те търси. И още нещо. Това не е само между мен и между Бога. Има такива хора, които са те обиждали, които са те нагрубявали, които не искаш да виждаш. Тази сутрин Господ ни кани да бъдем като него. Тези, които са се отклонили и са били груби към нас,
ние да им покажем милост. И нататъка виждаме този красив разказ, който Христос вкарва в Евангелието. Но преди да прочета следващите няколко случая, искам да ви кажа едно проникновение. И то е, за кого ни боли нас най-много? Боли ни най-много за тия, които обичаме най-много. И, понеже обичаме себе си най-много, ние сме сърдити. Ние сме наранени. Нас ни боли. Защото някой ни е ударил и затова ни боли. Ако обаче ние сме пълни с Божията любов, ние може да обичаме другия и да ни заболи за него. Вижте какво се случи с Христос. Христос от своята любов към нас пострада. Заради нас пострада. Заради мен. Понеже го боли за мен. И понеже го боли повече за мен, отколкото за себе си, той не ме фърли мене в кошчето, ами той зае моето място. Е, това е уникално. И пое моя срам, това, което четохме. И всъщност, това трябва да е една от поуките, които да си извадим днес, че ако ние обичаме хората около нас с тая божествена любов, ние може да претърпим болка за тях. Да ни боли за тях, за тая загубена овца, за това, който е наранен. Да ни заболи за него и да му покажем милост. И отново, основната истина тук е, че има огромна радост за тия, които се спасяват, които се връщат при Бога. Има огромна радост на небето. Огромна радост. И така ще го видим това развито още малко повече. Нататъка ще прочетем сега и другата страна, защото трябва да има един баланс. Нали? Ние много обичаме, винаги прощаваме, на всеки трябва да прощаваме и всичко ще е топ, обаче какво е добро за ближния? И ако ти съгреши брат ти, 15 стих, и ако съгреши брат ти спрямо теб, иди покажи вината му между теб и него насаме. Ако те послуша, спечелил си брат си. Но ако не те послуша, вземи със себе си още един или двама и от устата на двама или трима свидетели да се потвърди всяка дума. И ако не послуша тях, кажи това на църквата. И ако не послуша църквата, нека бъде за тебе езичник и бирник. Истина ви казвам, каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата. И каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. Пак ви казвам, че ако двама от вас се съгласят на земята за каквото и да било нещо, което да поискат, ще им бъде дадено от моя Отец, който е на небесата. Защото където двама или трима са събрани в мое име, там съм и аз посред тях. Амин. И тук обаче ние го използваме в съвсем друг контекст, което е много интересно. Решаваме, че искаме нещо и казваме двама и трима, сме събрани, Исус е между нас и сега искаме каквото си искаме и то става. Обаче, вижте, то е в контекста на прошката и на задържането на прошката. Тогава Петър се приближи и му каза, Господи, доколко пъти, като ми съгреши брат ми спрямо мен или съгреши брат ми спрямо мен, да му прощавам? До 7 пъти ли? Много е щедър, нали? Исус му казва, не ти казвам до 7 пъти, а до 70 пъти по 7. И когато вече мине мярката 70 по 7, тогава вече може да му прощаваш. Това е идеята на Христос, нали? Всъщност идеята на Христос е, колкото пъти дойде ти иска прошка, толкова пъти да му прощаваш. Ако иска 5000 пъти, 5000 пъти ще му прощаваш. Но не 5001, вече мина границата. Не, колкото, толкова. Винаги. Щом иска прошка? Винаги. Не изброимо много време. И сега, тук ни се показва една друга страна. Ами тя овцата съгрешила, ние прощаваме, приемаме такава каквато е, без да се променя, без нищо. Разбира се, когато някой идва при Бога, той не се променя. Той идва, пада, покаява се. И тогава започва промяната.
Тук обаче виждаме за една овца, която е овца, не е вълк, овца, станала овца и е паднала и се е заблудила. И в случая Христос го стеснява. Стеснява значението. И казва, ако брат ти съгреши, ако брат ти съгреши, говори с него. Не се прави на ударен. Все едно нищо не е станало. Иди и говори с него. И ако говориш с него, и му обясниш, и той те разбере и каже, извинявай, наистина сбърках, всичко е топ. Поправено, вървите напред, прегръщате се, има прошка. Ако обаче не те чуе, отиди и вземи няколко души от църквата. Защото може и ти да не си прав. Може аз да не съм прав. Може би той не ми е съгрешил. Но когато има няколко души, тогава има ясно разбиране и по-обективно разбиране. Затова ни казва и писанието, с мъдър съвет ще водиш войната си. Тоест, множеството съветници бива избавлението. И още една скоба. Знаете ли как Бог говори? Бог говори е така, в съвета. Като поканиш 3, 4, 5 души и ги питаш за едно и също нещо, да ти дадат съвет, ще видиш как ти дават един и същи съвет. Колко интересно. И всяко случайно ви се случи да питате 5 души и да дадат 5 съвета различни, да не дойдете да ме замерете с камъни. Зависи кого питате. Нали? Както Ровоам, цар Ровоам, попита в старейшините, те му дадоха един съвет, всички старейшини. После попита младежите, те му дадоха точно обратния съвет. Разбира се, съвета на младежите, ще ме прощават младежите, беше пълна глупост и това му коста на него много, много му коства. Но това е. Та, питай мъдрия. Нали да питаш нали, някой. Сега тук да отворя една скоба. Питай старило, не млад... Какво беше? Питай патило, не старило. Тоест има хора, които има отпит, може да са по-млади, но техният съвет да звучи много по-стабилен от съвета на някой, който може да живее от 200 години и е пълен... пълна нула. Нищо не знае. Така че, когато попиташ хора, които уважаваш и които са точни, коректни, морални хора, чуй съвета им, защото те ще посъветват едно и също. И между другото, тук още една скоба ще отворя и ще ви кажа, че аз не приемам съвети, когато не съм ги търсил. И ви съветвам, не приемайте съвети, когато не сте ги търсили. Защото ще дойдат много съветници. Всекви съветници. Хора, които нямат деца, идват да ми дават съвети как се гледат деца. Не става. Аз ще взема съвет от тоя, който си е отгледал добре децата. И не само от него, а от няколко души, които си отгледали добре децата. И има резултат. Сега да ми се обиди Стефан. Некой пианист може да дойде да ми дава съвет за ядрената енергия. Еми няма да го чуе. Ще чуе някой физик. Когато е някой физик да ми говори за музика, няма да го чуе. Ще чуе Стефан. Така че, в мъдрия съвет ще водиш войната си. Взимаш няколко души, казва Христос, и отиваш да говориш с този човек. Ако те чуе, добре, спечелил си го. Ако не те чуе, отиваш пред църквата. И ако църквата не чуе, не си кажа ми, той е такъв, кога да го правиш, ще го приеме такъв. И да седи и да си разиграва коня. Не. Казват така, ако и църквата не послуша, нека да ти бъде като езичник, грешник. Той човек не може да има влияние в църквата. Той човек не може да има роля и дума в твоя живот. За него трябва да има дисциплина. Това важи и за децата. В това време побъркано, в което живеем, не смеем да кажем една дума на децата си, особено на публично място. И децата правят родителите си на маймуни. Защо? Защото не смее поради обществото да му се скара, да му направи забележка. И какво става? Едни изпуснати деца. Едни развалени деца. Защото обществото върви в една изключително лоша посока. Ние сме солта на земята. Така че има дисциплина. И Бог има дисциплина. И той каза, че бие сина, когото приема. И ако вие сте без наказание, вие сте незаконно родени. Айде бе, аз ли си го измислих? Ми не, Господ го говори. Това е Неговото слово.
Искаме ли ние да ходим в една посока и да сме ефикасни, или искаме всеки си ходи своя път, който разбира по-добре от Бога? Това е което ни казва Писанието. Има църковна дисциплина. Има дисциплина вкъщи. Така че, искаш ли да следваш Бога, слушай го какво ти казва. Това е отношението към човека, който съгрешава. И разбира се, нали, тук имаме точно този елемент на покаяние или липса на покаяние. И ако има липса на покаяние, има дисциплина. И сега постепенно се отива към това да прощаваме на тия, които идват и искат прошка. И апостол Петър е много щедър. Той казва до 7 пъти. До 7 пъти да прощавам. Си мисля, че е голям герой. И Христос му казва невъзможното. До безкрай трябва да прощаваш. До безкрай. И след това разказва една много красива притча, която ще прочета след малко, но искам преди това да ви разкажа една друга притча, която всички знаете, но аз много я харесвам и много обичам да я разказвам. Така че надявам се да не заспите, докато ви я разкажа, понеже сте я чували 1000 пъти. Но тя е притчата за блудния син. Е много красива притча. Един младеж му влиза някакъв бръмбър в главата, отива при баща си и му казва: дай ми имота, който ми се полага. И това е първата лъжа. Той не ти се полага. Прижив баща. Дай ми имота, който ми се полага. И бащата не му казва: той не ти се полага. Дава му неговия дял. Дава му неговия дял. И той младеж взима своя дял, отива в далечна страна и го профуква с проститутки. И с хазарт. И с пиене. И с ядене. Профуква го. И сега, да видим най-напред какво прави бащата. Бащата дава на сина си имота, въпреки че много добре знае какво ще направи сина. Много добре знае какво ще направи сина. Грешка ли прави бащата? Не. Това, което прави бащата, е продиктувано от любов. Ми представете си бащата да каже: къде си тръгнал, ей? Вчерашен пикльо. И я тук вкъщи, никакъв имот не ти се полага. Бам, затварям вратите с катинар. Ще седиш у дома. И младежа седи. И знаете ли къде седи младежа? Не седи у дома. Неговата глава, неговата мисъл, неговото сърце е някъде другаде. Той избягал. Не е вкъщи. Ти физически си го вързал. Ама той не е с тебе. И всъщност истинската любов е тая, която ти дава право на избор. Когато те пуска. Знаете ли как ми се иска всички да бъдат задържани тук? И ако аз бех Господ, щех да ги задържа всички деца, отпаднали от вярата. Бам-бам, едни вериги, всички седат тук и не мърдат. Това не е любов. Това не е любов. Истинската любов е, имаш право да правиш каквото избереш. Е, разбира се, има ограничения. Така че бащата го пусна. Дали сърцето на бащата не се е късало? Късано, скъсано му е сърцето. Сърцето на бащата го боли. Страшно го боли. Но той му даде право да отива където иска. И му даде парите. И го пусна. И така младежа отиде, яде, пи, прави, порази, мърсува. И накрая няма пари. Няма пари. Къде? И вика, сега се обада на приятелите. Къде сте приятели? Няма приятели. Няма пари, няма приятели. Няма приятели. И какво ще правиш, умра от глад? Отивам да работя. Къде? За нищо не ме бива. Ни съм учил, ни съм тия да пасе свинете и да се грижи за свинете. Това е високо квалифициран труд. Пасе свинете. И такъв глад го гони, че храната на прасетата е по-привлекателна от глада. Отива да яде и не му дават. Не му дават да яде храната на прасетата. Значи той е на по-ниско стъпало от прасето. Прасето е по-скъпо от него. Вижте отношението на хората в тая далечна страна. И тая далечна страна, знаете ли коя е? Света. Това е света. Ама той е много вкусен, сладък. Като имаш пари, е много сладък. Като нямаш пари, света те счита за по-ниско от прасе. За буклук те счита.
Ти си инструмент за постигане на целите. И сега не ми казвайте, че ние нямаме нищо общо в света. Когато ние започнем да считаме другия за нещо по-ниско и за инструмент, ние да си постигаме нашите цели, ние сме станали светски, брутално светски. Защото в този свят единствено ценното съм аз, да става на моята воля, както аз искам нещата и както аз ги разбирам нещата. И ги обичам. Всички други са инструмент за моето удоволствие и щастие. Да работят за мен. Това е света. И тогава този човек дойде на себе си. Но той трябваше да измине този път. Да измине и да стигне до дъното. Да разбере, че всички тия лъскави неща, дето нали, по интернет се показват. Сега четох една скобичка, ще отворя, дано не забравя до къде съм стигнал. Наркотрафикантите в България и по света очевидно променят стратегията си, стават все по-изобретателни. Вече предлагат стоката си по интернет. И не само това, ами те вербуват млади хора, деца. И предимно момичета. Момичета, които, за да си изкарат парите за наркотика, почват да продават наркотик в училищата. Защо купуват наркотик тия деца, бе? Как може да са толкова тъпи? Как може да не разбират? Ами защото доставя удоволствие. Грехът доставя удоволствие. Той изглежда, той е пакетиран фантастично, изглежда много атрактивен и носи страхотно удоволствие. И резултата, извинете, е смърт. Смърт. И някои млади хора не искат да го разберат, докато не се разрушат и дойдат на себе си. И някои не идват и тогава на себе си. Но този човек дойде на себе си. Каза, какво правя тука? Какво правя тука? Моите слугите на баща ми ядат пъти по-добре. Далеч по-добре от мен. Отивам да се върна при него. И ще му кажа, тате, съгреших против теб и против небето. Покаяние. Съгреших пред теб и против небето. Става и се връща. Не знам дали може си представи човек как мирише човек, който се е прегръщал с прасета. Не знам дали може си представим. Преди години отиваме на почивка в мисля, Трявна. Една много хубава къща. Фантастична къща. Сме си харесали и влизаме в стаята и ни блъска една смъртоносна смрад. Коста, съседния двор, гледат прасе. Веднага се махнахме оттам. Значи само миризмата. А представи си какво е да си се прегръщал с прасето и да си омазан целия. Адска смрад. Така, с тия смрадливи дрехи отива този младеж. И всичко това, разбира се, има и своето духовно измерение. Това е паднало състояние. Физически миришещ, духовно смърдящ, унизен, паднал, отива при своя баща. И когато отива при своя баща, се оказва, че неговия баща очевидно седи на прозореца или на двора и гледа непрекъснато. Дали ще се върне сина? Го вижда отдалеч и се завтича към него. И като се приближава, пада в несвяз от смъртта. Не. Хвърля се на врата му. Хвърля се на врата му. И го прегръща. Вонящ. Мръсен. Паднал. Предател. Изоставил дома си. Съгрешавал. Прегръща го. Сменя дрехата му. Слага му пръстен. И го прибира в къщи. И не само. Заколва говедото. Охраненото говедо за най-скъпите гости. Възвръща го на същото място, откъдето е изпаднал. И му се радва. И се радва, и се радва. И вижте отново тази идея. Огромната радост на Бога, когато се върне един грешник и на цялото небе. И тогава идва на сцената вярващият, верният, който никога не е съгрешавал. Никога не е съгрешавал. Обаче сега му предстои най-тежкият грях. Тия и казва, ко става, бе? Какви си тия, бе, се уби? Брат ти се върна. И баща ти закла огоеното теле. Верно, да. Той е нечестивец. Той е смърдливец. Се върна. Дето изложи рода ни.
и му е заклал теле. Мъка, мъка, яд, огорчение. Ето, какво направи баща ми за мене? А за това какво направи? Вижте сблъсъка. Вместо този човек да се зарадва, вместо да каже, ей, брат ми, най-накрая се върна. Той каза, а, татко, ти за мен едно теле не си заклал никога. Аз съм ти бил верен. Никога не съм съгрешавал против теб. Не напуснах дома, не разпилях имота ти. Аз съм бил с тебе винаги. Погледни какво направи за мене. Защо го направи това нещо? И баща му казва, сине, брат ти беше мъртъв и оживя от мъртвите. Не е ли редно да се зарадваме за това? Защо мисли само за себе си? Защо те боли, сине? Защо те боли? Защото не можеш да обичаш, защото сърчицето ти е камък. Зарадвай се за брат си. Брат ти беше мъртвец. Не трябва ли да се зарадваме? Вижте контраста, огромния контраст. И ние може да се видим във всичките тия роли. Разбира се, понякога и в ролята на бащата, но тук бащата е Бог. Ние не мога да стигнем Него, но трябва да сме като Него. Ако Неговия дух живее в нас, това е постъпката. Но двамата братя, тази притча, която разказва Христос малко по-нататък в 18 глава, илюстрира много добре този случай. Много добре. И го изостря, и го поглежда от един друг ъгъл, още много по-сериозен ъгъл. И то много сериозен за този, който не прощава. Не прощава. И сега искам да ви провокирам вас и себе си. Ние къде сме? Ние къде сме? Ние толкова ли сме влюбени в себе си, че не може да се зарадваме за спасението на другите? И знаете ли, каква е причината ние да не благовестваме? Причината ние да не благовестваме много пъти е влюбването ни в нас самите. Другите не ни интересуват. Целият свят лежи в лукавия, хората умират. Аз искам да съм добре. Аз искам да си живея моя живот, да изкарам много пари, ако може повече, две работи, три работи. Постепенно няма и да идвам на църква, защото имам много работа да върша. Като се свърша, ще дойда на църква. Това означава, никога повече няма да дойда. Защото аз обичам себе си. Искам аз да съм добре. И не виждам страданието на другите. И не виждам нищетата им. И не мога да се зарадвам на техния успех. И сега искам да ви прочета тази притча, която Христос разказва след съвета на Петър, към Петър, до 70 пъти по 7 прощавай. Затова Небесното царство прилича на един цар, който поиска да прегледа сметките на слугите си. И когато започна да ги преглежда, докараха при него един, който му дължеше 10 000 таланта. Обикновено се обръщам към Стефан Врачев да направи изчисленията. Колко са 10 000 таланта? Ако 30 кг е един талант, 10 по 30 000 колко прави? 10 хиляди по 30. 10 хиляди по 30. А така, равно на 60 хиляди златни лева. Но това е стар превод. Това е стар превод. 300 хиляди. 300 хиляди, 60 милиона. Добре. 300 хиляди килограма злато. Колко струва днеска злато? 300 хиляди килограма злато. Значи, как успя това го натрупа толкова това злато? Толкова дълг. Дълг, значи то харчил, крал, господаря си, крал, харчил. И господаря казва, хващайте го. Чайте да ви го прочета все пак. И понеже нямаше с какво да плати, господаря му заповяда да продадат него, жена му и децата му и всичко, което имаше, и дългът да бъде платен. Роб! Затова слугата падна. Кланеше му се и каза, господарю, имай търпение към мен и ще ти платя всичко. Няма как да стане. Не можеш. Не можеш. И господаря на този слуга, понеже го съжали, пусна го и му опрости заема.
Но този слуга, като излезе, намери един от съслужителите си, който му дължеше 100 динария. Хвана го и го душеше и каза: плати това, което ми дължиш. Затова служителят му падна, молеше му се и каза: имай търпение към мен и ще ти платя. Но той не искаше, а отиде и го хвърли в тъмница. Да лежи, докато изплати дълга си. А служителите му, като видяха станалото, дълбоко се огорчиха. Дойдоха и казаха на господаря си всичко, което бе станало. Тогава господаря му го повика и му каза: лукав слуга, аз ти простих целият онзи дълг, понеже ми се примоли. Не трябваше ли ти да се смилиш над служителя си, както и аз се смилих над тебе? И господарят му се разгневи и го предаде на мъчителите да го изтезават, докато изплати целият дълг. И така и моят небесен отец ще постъпи с вас, ако не простите от сърце всеки на своя брат, на брата си. Какво ще кажете? Тук имаме една реална картина. Тя не е хипербола. Даже бих казал, че е много леко описана. Това показва какъв е моят дълг към моя Бог. Той е неплатим. Той е ужасен. Аз дължа страшно много на Бога. Не мога да му го платя. Чакай, ти ме и търпени, ще го платя. Не можеш. Не можеш, нямаш пари. Смърт. Тук е описано, нали? Продаваме те в робство, и което е факт. Отиваш в робство. Ти, жена, ти всичко отива на кино. Дете се трудил, няма полза. Край. Заставаш пред мене и аз те унищожавам. Защото ми го дължиш и трябва да го изплатиш. Но когато ние осъзнаеме нашия грях, молим за прошки, Бог ни прощава. И сега тук аз искам да задам въпроса. Ние, които сме тук, дали сме осъзнали нашето паднало състояние? И да ви кажа честно, аз доста пъти се съмнявам. Знаете ли защо? Защото виждам нашето поведение. Виждам какво правим ние с хората около нас. Славам себе си също в цялата тая картина. Аз нямам търпение към грешниците. Техните малки грехове. Не мога ги трая тия по улицата, дето нарушават правилника непрекъснато. Ядосвам им се. Ме не само на тях. И знаете ли защо е това? Защото забравям кой съм аз. Аз забравям колко съм зле. Колко съм зле. Колко е тежък моя грях. И да ви призная, ако трябва Господ сега, тук на една бяла дъска или черна, да ви изпише моят живот и моите грехове, аз трябва да се качвам на вона повече. Защото съм грешен човек. Много грешен. Много грешен. Сега не си помислите, нали? Не, е толкова грехове сега тук е направо. Трябва да почнем сега да гадаем. Не, не, не. Истината е, че без да се опитвате да си представите какво съм правил и какво продължавам да правя. Аз съм много грешен човек. И какъв е парадокса? Когато повярвах, аз бях много добър. Сега станах много лош. Не, истината е, че когато повярвах, аз не се виждах толкова грешен. Да, виждах се грешен. Но с годините виждам все повече колко съм зле. Колко съм далече от стандарта, който Бог иска. Единственото, което ми остава, е да моля за прошка и за милост. Я получавам. И това, което става с мен, е, че аз живее по благодат. Живее по неговата милост. И си позволявам. И си позволявам да не прощавам. Или всъщност аз прощавам лесно. Но си позволявам се ядосвам, да се дразна и да осъждам, и да обвинявам хора. Да ги обвинявам. После се покаявам, разбира се. Но тия реакции са ужасни реакции. Защото забравям кой съм. И когато си спомня, омеквам. И си казвам, няма по-лошо от мен. И това е, което апостол Павел казва. Господ ме изпрати мене, за да покаже своята милост в
към грешниците, главният от които съм аз, не бях, главният съм аз, апостол Павел Великия, аз съм главният грешник. И Бог показва в мене своята милост. Така че, вижте колко е сериозно. И с това завършваме. Ако ти се слагаш над другите и осъждаш другите, и не прощаваш на другите, се превръщаш в божество, вземаш място на Бога и забравяш какво ти е простено на тебе. И моята молба е, Господ да ни отваря очите, за да виждаме и осъзнаваме кои сме ние, да осъзнаваме Неговата грандиозна милост и да имаме същата тая милост в сърцето си. Тогава и 5000 по 7 пъти и 300 000 по 7 пъти да ни съгрешават, няма да има проблем и няма да има кой да ни ядоса и кой да ни изкара от равновесие. Защото ние сме спасени по милост, получили сме прошка и сме в прегръдките на Бога, за разлика от тия, които не го познават. И Неговата любов, ако е в сърцата ни, ние ще може да претърпим, че някой ни настъпил, някой ни казва една дума на криво. Много важно. Погледнал ни на криво, направил нещо, ограбил ни. Кво си ограбил? Нищо не може да ми вземат. Аз имам съкровище на небесата. Така че, вижте, това е красивата картина. И той казва, ако вие не простите на хората около вас, Отец няма да прости. Както ви е било простено, така прощавайте. Не трябваше ли да се зарадваме? Радвай се на покаянието на ближния. И ако виждаш, че се закоравява, прояви нещо добро към него. Бъди дисциплиниран. Дисциплинирай децата си, дисциплинирай себе си и налагай дисциплина и на тия, с които имаш взаимоотношение. Не позволявай греха да се разпространява. Ай, карай. Той си е така. Не. Това ще зарази и ще унищожи. И това е любов. Истинската любов. Амин. Бихте ли се изправили да се помолим? Отче святи, ние ти благодарим за тая грандиозна любов, която имаш към нас. Толкова е хубаво. Моля се обаче да не забравяме и да не спекулираме с тая любов. Моля се да откликнем по същия начин и да бъдем пълни с тази любов, която не прави търговия. Любов, която обича и може да плати цената за своята любов, за своето действие. Искам тая любов, Господи, изпълвени с нея. Моля се по този начин да се отнасяме един към друг, да носим товара си, да се насърчаваме по Твоя път, да даваме свобода, да страдаме за заблудилите се, да ходатайстваме за падналите, да спрем да мислим единствено и само за себе си. Но това е възможно, ако Ти ни изпълни с Твоя дух, затова изпълвен из духа си, изпълвен из духа си да прелива в нас, така че да бъдем милостиви и състрадателни към всички и към тия, които ни правят пакости, ни нараняват и ни ощетяват. Моля Те за това. Изработвай го в нас. И Ти благодаря за тези Твои чудесни думи. Нека да не останат само думи, но това слово, което си изпратил до нас. Той да извърши своята работа в нас и да роди този скъпоценен плод, така че този свят да бъде променен. В името на Исус Христос се молим. Амин. Слава на нашия Господ.